Здравейте, аз съм Мария Йоанна, а вие гледате Code Fashion TV. Днес се намираме на най-дълго очаквания конкурс за годината, а именно Мис България 2023. Коя ще бъде победителката? И какви изненади сме ви приготвили? Останете, за да видите. Камерата на Code Fashion вече е Гаел Санчес. Hello, how are you feeling this evening? I'm very good. I'm feeling okay, and I am excited about what will happen very shortly. Can you please tell me more about the organizations of the event? Yeah, I decided to make Miss Bulgaria in our studio, so Nuboyana, that you will see shortly, exactly in the middle of New York set, you know, because I want to create a connection between this competition, our beauty competition, and Hollywood. Perfect. And what qualities you will search in the new Miss Bulgaria? Well, like I mentioned many times, it's more and more difficult to find the natural beauty. So for me, this is to be natural, to be smart, and to get a good heart. And then, for sure, aesthetically, to get some things that could be different, you know, because this is what I enjoy. But I'm not the only one to choose the ladies. So we are a jury, and I want everything to be honest and to respect the rules. Yeah. And what do you want to wish for the new Miss Bulgaria? Well, I wish her to enjoy this year that will be a busy year, and I wish her all the success, but not only to the winner, to all the ladies that will get also opportunities to be seen this evening. Камерата на Code Fashion вече си говорим и с Мира Матеева. Здравей, Мира, изглеждаш невероятно. Как се чувстваш тази вечер? Здравейте, Code Fashion, моите любимци. Благодаря, чувствам се прекрасно, вълнувам се много и нямам търпение да видя едно ново начало на Мис България тази година в Нюбояна център. Ще ни кажеш ли какви качества според теб трябва да притежава бъдещата Мис България? Една носителка на такава престижна титла трябва да притежава комплексност от качества, като разбира се физическа красота, интелект, харизматичност, чар, обаяние, да говори чужди езици и не на последно място да притежава талант, тъй като знаете, че тя след това трябва да представи нашата красива родина на престижен международен конкурс. Напълно сме съгласни. А какво би искала да пожелаеш на бъдещата победителка и на подгласничките, разбира се? Пожелавам и преди всичко да носи с достоинство и с чест тази наистина престижна корона, да се гордее с тази победа, тъй като истински вярвам, че тази година конкуренцията ще бъде много голяма и онова момиче, което получи престижната титла, наистина ще бъде гордост за България и олицетворение на женствеността, красотата и всичко онова, което ние българките носим. Така че пожелавам успех в кариерата и на модел. Предполагам, че това ще е нейното желание и успешно представяне на международния конкурс, на който ще бъде. Благодарим ти за разговора. Оставяме те да се насладиш на вечерта. Много благодаря. До мен е Елена Кристиано. Здравейте, изключителна чест е за мен. Как се чувствате тази вечер? Здравейте, прекрасно, очаквайки да видя най-красивите дами на България. Според вас какво трябва да притежава бъдещата победителка тази вечер? Ние знаем, че българката е красива и това е една световна даденост, но смятам, че освен на външните дадености, една достойна Мис България трябва също така да бъде съпричастна и към обществените проблеми. Защото днес Мис България не е само символ на красота и на естетика, но тя също така трябва да има и добродетели. Добродетели, с които тя да прави популярни също така и много обществени теми, които всъщност да бъдат поставени на видно място. Чудесно, много ви благодарим за разговора и с нетърпение очакваме да видим коя е победителката. Аз пожелавам успех на всички красиви девойки и пожелавам успех също така и на новите съорганизатори на Мис България.
Благодарим ви, насладете се на вечерта. Кажи ни според теб, какво трябва да притежава една бъдеща мис България? Една бъдеща мис България трябва да притежава много качества. Първото нещо, което е много важно, нали, да е поддържана, да има добра, даже много добра външност. Другото нещо, което трябва да притежава уникално тяло, поддържано, да се храни здравословно, защото вътрешната красота не ви... Се изразява и отвън. Изразява и отвън. Започваме до тук, нали, с нещата, които по принцип всяка една жена трябва да ги спазва. Другите много важни неща са да има достатъчно и умствен капацитет, и отношение, и поведение, и интелект, и информация, да знае, да следва модните тенденции, да знае малко история, да знае малко литература. Така казано, да бъде умна и красива. Да бъде умна и красива, да. Това е много важно. И да има, не на последно место, за мен е много важно също, освен всичко това, което казах, трябва да притежава една енергия, която енергия като застане на сцената и трябва да докосне всеки един. Просто като един магнит. Тази енергия трябва да бъде като магнит. В момента, който я погледнат, тя да може всичките да ги привлече. И така, вече си говорим с Виктор Русинов. Здравей, радвам се да те видя. Как се чувстваш? Ами, доста добре. И събитието изглежда доста добре сложено и с нетърпение чакам да видя какво ще се случи до края на вечерта. Какво момиче си представяш да спечели мис България? Какви качества според теб трябва да притежава? Според мен една мис България, освен, нали, страхотен външен вид, трябва да притежава прямост, увереност, самочувствие, скромност и акъл. Напълно сме съгласни с теб. А какво би искал да пожелаеш на нея и на подгласничките и тази вечер? Не и на подгласничките бих пожелал да се забавляват, да се насладят на момента и това е общо взето. Благодарим ти за разговора и нямаме търпение да видим коя ще бъде победителката. Аз също благодаря. До мен вече и Наско Лазаров. Наско, здравей, ти си жури тази вечер. Как се чувстваш? Невероятно. Надскачам себе си тази вечер заедно с френския продуцент Гаел Санчес в киностудио Бояна. Предстои един уникален спектакъл. Мис България в нов формат, още по-бляскава, още по-грандиозна и аз съм изключително щастлив, че съм част от този проект. Тази вечер момичетата ще отпитат и от най-здравословната вода с колаген, която всъщност е глобален бранд. И много се радваме, че Колаген и QL подкрепиха този моден проект. Изключително съм щастлив и много благодаря, че уважихте и че сте наши гости тази вечер. А като жури ще ни кажеш ли какви качества ще търсиш в новата мис България? Новата мис България, аз вече съм заслепен и вече като правя сторита, много съм активен в Инстаграм. Момичетата са изключително красиви. Търсим натуралната красота, търсим натуралното излъчване, чар и интелект. Наистина тази година момичетата са уникални и вие ще имате възможност да се насладите на този уникален чар. И последен въпрос. Какво искаш да пожелаеш на бъдещата победителка? Ами, бъдещата победителка очаква холивудска слава. От тук победителката изстрелваме. Вече телевизиите и медиите са нетърпеливи. Пожелаваме една световна класа, една световна слава и все повече холивудски продукции, все повече роли. Най-хубавата и най-приятната реклама е да бъдете в холивудски филм. И мисля, че тази вечер ще бъде трамплина, тази вечер ще бъде
скока към голямата сцена, към голямата филмова сцена. Нямаме търпение да видим всичко, което сте ни подготвили. Благодарим ти за разговора и успех. Целунете Мария Бонева. Добър вечер, България! Разбира се, за камерите, добър вечер, скъпи гости! Щастлив съм, че отново съм водещ на най-дълго очакваното събитие Мис България 2023, събитие с холивудски блясък. За мен е истинска чест да бъда водеща на конкурса, който спечелих през не съвсем далечната 2006. Не си мръднало тогава вашите аплодисменти 2006 година Мис България, дами и господа. Вау! До мен вече са и водещите на Мис България, Орлин Павлов и Славена Вътова. Здравейте! Каква е емоцията да сте водещи тази година? Беше много вълнуващо, защото беше много различно, много хубава идея, страхотна организация. Просто това е нещо съвсем различно. За първи път се прави и се случва. Публиката е много доволна, атмосферата е невероятна и това е началото на една нова Мис България, поне така видяха всички тук. Абсолютно подкрепям това, което казваш. Наистина това място с цялата атмосфера и обстановка придадоха още повече тежест, още повече красота на този конкурс. Самите момичета бяха невероятни. Наистина имаме едни много красиви дами, които направиха всичко възможно да покажат най-доброто от себе си. Поздравявам ги искрено, тъй като знам, че това не е лека задача. Справиха се страхотно. Имаме и прекрасни победителки, така че всичко мина страхотно. А бихте ли ми казали, според вас, какви качества трябва да притежава Мис България? Аз да кажа. Всякакви качества. Разбира се, на първо място интелект, красота, обаяние, чар и нещо много важно, което може би винаги пропускаме. Това е чувството за хумор. Без чувство за хумор е трудно, така че това е за мен. Добре, Славена, ти би ли казала какво ще пожелаеш на бъдещата победителка?
Пожелавам ми да си изживее всеки един от моментите щастливо, да е съзнателна към това, което и се случва, наистина да бъде отговорна към това, което прави, да носи с удоволствие, с чест и с високо вдигната глава короната и наистина да бъде щастлива от това, което е постигнала, защото не е леко. И след време, когато минат около 16-17 години, да бъде водеща на конкурса. Страхотно пожелание, благодарим ви за разговора. Благодарим. And the winner for Miss Bulgaria 2023 is Elizabeth Kravets, Miss Wagner! И минути след награждаването, Мис България 2023 е до мен. Здравей, честито за победата. Как се чувстваш? Много благодаря. Чувствам се уникално, не очаквах. Просто съм много щастлива. Изглеждаш невероятно. Ще ни кажеш ли какви са бъдещите ти планове от тук нататък? Очаква доста планове, Мис Планет и най-добро да предстои със сигурност. А доволна ли си от представянето си тази вечер и очакваш ли победата? Не очаквах със сигурност. Представих се доста достойно и се надявам градът ми да се гордее с мен. И ние се надяваме, гордеем се и ние с теб. Честито още веднъж и много успехи за напред. Много благодаря. До мен вече са Иляна Борисова и Антония Ванчева. Момичета, здравейте! Минути след награждаването, как се чувствате? Изключително развълнувани сме, още не мога да повярвам. Емоцията е прекрасна. А ти? Много емоции бушуват в нас, но наистина това беше едно невероятно приключение и ни остави много хубав спомен. Ще ми разкажете ли, доволни ли сте от участието си, от представянето си? Кое беше най-вълнуващото за вас? Разбира се, винаги може и по-добре. Всичко беше вълнуващо, всъщност. Аз съм изключително развълнувана от това, че всъщност можех да се докосна до цялото това приключение и да усетя какво е да си на тази голяма сцена, както и да се запозная с толкова прекрасни момичета. А според вас, кои са най-ценните качества, които трябва да притежава една мис? Освен красотата, която е градивна, трябва да има качествата на оратор, да има добро сърце, чрез което да се посвещава на множество добродетелни каузи. Аз също подкрепям това, което каза тя. За мен да си мис означава да си лице на нещо. Нека бъдем лица на нещо хубаво, на нещо добро, нека даваме гласност на доброто. За мен това е важното на това. Напълно сме съгласни. Благодарим ви, момичета, и пожелавам много успех за напред. Ние благодарим. До мен вече е и невероятната Ирина Папазова, жури на тази годишната Мис България. Здравей, как се чувстваш? Здравейте, великолепно, страхотен спектакъл. Наистина съм много развълнувана, тъй като стана наистина едно грандиозно шоу. Ще ни кажеш ли какви качества трябва да притежава според теб Мис България 2023? Комплексни, по възможност всички най-добри и положителни, като започнем красота, физика, интелект, отношение, даже бих казала към конкурса Короната. Не случайно имаме турове, които са и за бански, и за интелигентност, защото наистина Мис България е един комплекс. Тъй като Мис България тази година е в изцяло нов формат, на нова локация, ще ни кажеш ли какви са личните ти впечатления от конкурса? Разбира се, на конкурса е на, бих казала, от най-високите нива на провеждане до сега. Все пак Мил Бояна и разбира се господин Гаел Санчес са специалисти, така че се погрижиха за това нещо, за което им благодаря, че ни представиха тази красота. А какво искаш да пожелаеш на победителката? Първо да е много спокойна и да има търпение, тъй като в България малко сме повече отрицателни, отколкото положителни. Няма нужда да споменавам, всички знаем, че хората са повече хейтърски настроени, което наистина не е добре. Не е добре да сме такива хора. Момичето е изключително красиво, доволна съм, моя избор е и пожелавам много успехи за напред и да не обръща толкова внимание на всичко това, което ще чуе. Пожелаваме го и ние. Благодарим ти за разговора и нямаме търпение за Мис България 2024 година. И аз. Благодаря ви.